започва от другата страна. Аз съм Мира Кортенска. Днес, в началото на пролетта, след 27 март, Международния ден на театъра, ще говорим за битието на театъра и сцената. За личности като Недялко Йорданов, сцената е негов дом. За други – място за амбиции, награди и политиканстване. За публиката е средище, където може да общува, да се смее, да преживее емоции или да се замисли. Въпрос на избор. Днес пред вас ще застане поетът Недялко Йорданов. Преди неговият авторски спектакъл в НДК под наслов «50 години театър». За живота като жесток театър и за театъра като дом на нашите души. За това ще говори Недялко Йорданов, така както само той може, от другата страна на познатото. Днес отблизо ще ви представим и Меглена Караламбова, една театрална прима от първа величина, която държи много ключове, важни за разкриване сърцевината на сценичното изкуство. Ключове, наследени от театралното й семейство, от режисьора Леон Даниел, с когото тя създава цяла епоха в съвременния ни театър. За новите предизвикателства пред нестихващия талант на актрисата, която в момента работи върху нова своя роля, ще видите единствено в другата страна. Ще ви покажем и една невероятна изложба на легендарна личност от българската култура – Николай Райнов. Артист от голяма класа, който изразява своя талант, пишейки приказки, рисувайки картини, една голяма фигура в историята на българското изкуство. Запомнете това име. Това е от другата страна днес. И така напред. Сега в рубриката «Таланти и поклонници» пред вас ще застане специалният ми гост – Недялко Йорданов. Ще чуете поета, артиста, вашият любимец. Но първо вижте една кратка визитка на Недялко Йорданов, преди да започнем разговора в студиото. Ето я! Недялко Йорданов е популярна фигура в съвременната ни култура. Чели сте или сте наникали негов стих като малки, като големи, като още по-големи. Няма време, не остарявай любов, младостта си отива, остаряваме бавно. Това са някои от заглавията на негови стихосбирки през годините. Повечето от тях са изпяти, превърнати от самия Недялко Йорданов спектакли, с които той обикаля България. Роден е в Бургас, но самият той признава, че сцената е негов дом. Бил е директор на театъра в родния си град и на театър Възраждане в София. Автор е на пиесите «Ние не вярваме в Щъркели», «Любов необяснима», «Убийството на Гонзаго», «Развод по-български» и «Имате ли огънче». Чувствителен, дързък и с чувство за справедливост, артист, много обичан от публиката, но многократно сблъсквал се с цензура и грубости от страна на властта. Представяме ви Недялко Йорданов, преминал през много водовъртежи, но жив и здрав на вечерието на неговата 75-та годишнина, както и на поредният му голям спектакъл в НДК – 50 години театър. Вече в студиото е Недялко Йорданов, озарява го и сега ще проведем един, мятам, доста важен разговор. Здравей, Недялко. Здрасти, Мира. Толкова се радвам, че днес ще разговарям именно с теб. Ами ти си свидетел на голяма част от моята театрална биография, така че с удоволствие мога да говоря с теб. Познавам те, Недялко, от едни времена преди 10 ноември, да, когато аз бях много млада, ти вече беше поет, драматург и директор на Бургаския театър. Когато трябваше да дойда като критик да напиша статия за една пиеса «Убийството на Гонзаго», която беше в клатещо положение. В смисъл, не беше много приемана за така приятна на властта. Да. Тогава ти ми разказа, че това не е първи случай и че самият Тодор Живков е излязъл от един твой спектакъл «Ние не вярваме Щъркели». Не, ние сме на 25. Ние сме на 25. Да. Разкажи за тези грубички отношения с властта, цензурата, но и твоята голяма любов от страна на публиката, която ти получаваш, и истината, която ти следваш. Виж сега, не знам доколко е необходимо.
защото много хора се хвалят с това, че са били репресирани преди 10 ноември. Знаех, че беше една такава всеобща психоза веднага след голямата промяна, която не беше чак толкова голяма всъщност. Всеки да се изтъква какво е пострадало, какво е станало. Нямаш вид на човек, който на човек се изтъква. И да човек му става малко неудобно, но наистина аз благославям тези години, в които първите ми три пиеси бяха много жестоко убити, направо забранени, защото това ми беше стимула. Това ми каза, че има смисъл да се върши, да се пише драматургия. Иначе нямах никакво намерение да пиша пиеси. Аз в театъра попаднах малко случайно. Бях много близък приятел с Любен Гройс и спорихме за морала в театъра. Тогава аз бях студент. Да. Бях студент, как никога няма да отида в театър, защото артистите имат много лош морал. Така разсъждавах от гледна точка на идеалистичния сега младеж. Сега не е много променен, но няма значение. Е, както и да се ни дай такива реплики, помолите се. Не, това си е моя реплика. За театралното съсловие. По-скоро ми се струва, Недялко, че това има смисъл да го говорим, не като твое стъкване, защото ти нямаш патетичен вид за радост, а за това, че какви са били истинските грубости, които ти си понатал. Ще ти кажа, беше интересно. Не само ти, но това са били цели трупи, театрални. Верно. Това са били млади хора, които са имали някаква надежда да направят нещо с театъра. Да, така беше. Виж сега, аз да се довърша, нали, бях учител малко търно, като завърших университета, по свое желание реших да слеза сред народа. И ти да учител малко търно. Така стана, че се случи там нещо. И тогава Димитрина Гюрова и Николай Саво, знаеш ги, да, театрали, театрали, ме поканиха в Бургаския театър. Колебаех се, но Христо Фотев ме срещна. Той беше драматург до тогава. Вика, приеми веднага. Много хубаво ще бъде. Ще издържиш 2-3 години поне. Христо само една година беше издържал. Отидах в театъра и се разболях от театралната болест. Нали, знаеш, театралната силикоза, театралния прах. Вече като влезли в тебе, да, край. 50 години вече. Да, от 63. И така написах първата си песен, ние не вярваме в Щъркели. Написах я толкова откровенно, без никакви съображения за младеща. И като почна една дъндания, значи Бургас първо излезе, редакционна статия направиха и на нищо. След това тя беше плъзнала малко из страната. Навсякъде бяха скандали и спряха в крайна сметка. Тодор Колев играеше главната ми роля в Шуменския театър. Още първите му роли. Много млад, да. Да, в ние не вярваме Щъркели. Обаче... Какво имаше в тази пиеса всъщност? Еми, виж сега, самото заглавие «Не вярваме» вече беше, беше опасно. Даже в Витис, за да мине пиесата, аз смених заглавието, ще те накарам да си влюбиш. Там Стефчо Воронов играеш, изобщо хубави Бела Цонева, Иван Златарев. Това им бяха първите роли. А публиката как го приемаше? Страхотно го приемаше публиката и това ми даде кураж. Но най-идиотското беше, че пиесата беше стигнала до премиера в Моссъвет в Москва. И песните ги беше превела Булато Коджава. О, твой любим Барти певец. Така станахме приятели. После спектакъла го спряха, отиде Минилин Коцев, тогава беше секретар по идеологията. А те имаха власти върху Моссъвета. Да, отидоха. Там ми казаха, че не са съгласни тази пиеса да се прави. Режисьор беше Завадски, младия Завадски. Горкия много тежко го понесе, но така се запознах с Булат. И тази дружба ми остана пък за цял живот. А другата пиеса, за която говориш, Убийството на Гонзаго. Аз дойдох, отпратен от Вестник Култура, да видя тази пиеса, която е предизвикала много така тревоги. Да, ама то беше вече друго време. Беше преди 89-та, може би 88-ма година. 88-ма година беше. Уважаеми зрители, да ви кажа, че тогава Недялко Йорданов ме посрещна с един екип за тенис. Много усмихнат. Аз помислих, че нещо бъркам, не съм разбрала на каква премиера отивам. Той пазеше пълно самообладание през цялото време. Не видях нищо в тази пиеса и в този спектакъл, който беше прекрасен, който искам да кажа, че е по мотиви от Хамлет на Шекспир. И там, Недялко, още в 88 година, синтезира целия си опит на тази преса между властта и артистите. Е, как ги помниш тези работи? Всичко помня.
Върнах се в София и не знаех как това усмихнато лице на тенесиста да свържа с тези неща, които мрачни, които се говори в пиесата. Но както и да е, сега разбрах в предварителния ни разговор, че пиесата не е била спряна. Разкажи на Дионко. Разбира се. Но да ти кажа, защо я написах тази пиеса? Защото бях го изживял това лично. Когато Хамлет вика труп артисти, които играят пиеста «Убийство на Гозаго» пред краля, краля спира представлението и го напуска. Та Тодор Живков, сигурно. А също нещо се беше случило с мен. В тази пиеса ние сме на 25, Асен Шопов беше режисьор. Явихме се на Националния преглед в Народния театър. И тогава той напусна демонстративно спектакъл и ти знаеш какво последва тогава. В такива случаи какво може да последва? Уволнение, работа и така. Но това ми остана на мен и това беше идеята за взаимоотношенията между изкуство и власт. Да. Но ти имаш един друг герой, който това е екзекутора. Да. Между властта и изкуството, директора на театъра, вечен, на който се поръчват пиеси, има екзекутор. Той е вечен май. Аз всъщност продължих, така да се каже, Шекспир. Много се ядосвах, че в Хамлет, ти знаеш, че съм правил Хамлет. Да. Много се ядосвах, че в Хамлет Шекспир вкарва артистите, изиграват те представлението, става скандала и не се занимава повече с тях. С този проблем. С артистите не се занимава. Какво става с тях? И аз продължих, че всъщност те са арестувани, разпитвани и осъдени на смърт от екзекутора. Те са осъдени на смърт. Обаче краля е убит, идва Фортинбрас и ги прави герой на Дания. Дисидент. И екзекутора казва, аз какво? Така, вие се преназначавате за екзекутор, господин екзекутор. Помня, като играхме в София песта, Радой скоча, стана и каза, да, екзекуторите са вечни. Да. Изобщо беше интересно време, бурно време. Ти си една енциклопедия на цензурата, бих казала. Ние с тебе си говорихме за някакви форми на цензура, които се опитват да се възраждат сега. На нас не са смешни, защото много от тях ти си ги преживял много рано. Трябва да ти кажа, че голямата надежда беше след 10 ноември, че сега вече идваме свобода на словото, няма проблеми. И така стана, че аз отидох в театър Възраждане, направих един политически театър, да кажем. Тодор Колев дойде при мен и тогава направихме спектакъл. Павел Попандов, Ивана Джеджева, Хайго Агасян, Радой Ралин също работи с тебе, някакъв спектакъл. Да, цял спектакъл. Сега да обясна за зрителите, това беше един малък театър, чудесен, който се намираше в Двореца на децата. Да. Нали така, Недялко? Да, в циганската махала. Точно така. Един малък скромен театър, в който тези големи творци съвсем така без голямо самочувствие, правиха спектакли и ужасно обичани от публиката. Когато имаше представление, там имаше една върволица от хора, която се стичаше към театъра. Аз също участвам в този сюжет за театър Възраждане. Да, ти беше разкажи писала го. За нашия разкажи театър го този сюжет. В тези трудни времена. Не, ти го разкажи. Ами добре да кажа с две думи пак. Значи, това беше подобна ситуация на тази, която ми се случи преди промяната, така да се каже. До 1994 година ние бяхме най-малкият театър с най-много публика. Тогава знаеш, че имаше голям отлив на публиката. А ние бяхме страхотно много публика има. И кмета Янчулев, имаше такъв кмет в София Янчулев, който беше от СДС, а ние правихме спектакли не много благоприятни, не много лицеприятни към властта, реши да ни назначи директор. Без конкурс, без нищо. Пенсионираха. Нашия директор беше един артист. В смисъл на теб, Радой Ралин, Тодор Колев, Павел Попандов, Ивана Джечева да ви назначи директор. Да, да. Така, да. Доста смела постъпка. Да, и го назначи. Ние отказахме да приемем този директор и ни уволниха всичките. Целият театър. А целият театър се състоеше от, заедно с техническия персонал, от 15-16 души. Да, малка сграда, малка сцена. Да, и тези 16 души легнаха върху мене. Аз трябваше да пиша пиеси, да поставям, да пътуваме и да се издържаме. Разбираш ли?
И успяхме... Един частен театър. Частен 90-ти театър. 90-ти коя година? И 5-та, и 4-та? Ами от 4-та нататък ние станахме частен театър. Колко години успяхте да се издържате? И успяхме до 69-та година. Значи 5 години. 99-та и 60-та. Чакай, връщай толкова назад. От 94-та до 99-та? Да, от 94-та до 99-та. 69-та ми е в главата, защото тя беше с фатална година. Сцена 9 ти върви, Живков, да. И 99-та година направихме едно прощаване с публиката в зала 1 на НДК. Един голям спектакъл направихме. Така си простихме с публикация, защото ни унищожиха, освен че вестниците, кампании имаше срещу нас по времето на Иван Костов, но и ни унищожиха финансово, чисто икономически. Да, изведнъж ни сложиха някакъв грамаден найем, който ни не можехме да плащаме в Двореца на децата. Сега да обясна за уважаемите зрители, че аз тогава бях лидер на СДС. Кмета, както каза Недялко, да, беше от СДС. И всички смятаха, че аз сте защита някакво нищожество, което искаше да бъде натресено на директор, на тези хора, които бяха направили този театър и го създали. Но стана точно обратното, тъй като, знаете, вече чухте моята история с него. Това беше, как да кажа, и за мен беше някакъв изпит. Дали могат да ни управляват идеологиите, властниците, а камо ли екзекуторите. Не успяха. Ами всеки тези трябваше да се мине. В моята книга, както и други, които не са толкова мирни. Но сега се обърна аз към Недялко. Недялко, ти правиш тези концерти, този, който предстои в НДК, да, в четвъртък, в 19 часа в зала 1, нека да кажем, на аудиторията 50 години театър, но не този театър, който виждате, а и зад кулисния. Ще има и доста жестоки разкази, части от които сега ви представям. Никога няма да забравя, когато Иван Костов беше министър-председател. Бях на един твой концерт пак в НДК. Скромно, облечен с черно, дори повече потиснат, ти излезе и каза или изпя една песен, която още плаши властта. Разкажи за този момент. Как така събираш сили да се изправиш и да изпееш това, което мислиш? Какво ти кажа? Такава ми е съдбата от малък до сега, че съм видял всичко. Аз съм живял през три режима. Фашистския, тоталитарния и демокрацията. И съм изпитал и моята фамилия, и аз самия съм минал през всякакви перипети. Така че съм свикнал съм да казвам това, което ми е, това, което мисля, това, което е автентичното мое мислене. Някак си не съм свикнал да се приспособяваме, да не бива да оговоря това, но е така. Не ми дава сърце, не ми дава разум да се подчинявам. Някакси естествена съпротива имам срещу властта. Защото всичките тези власти са нанесли поразия на мен и на моето семейство. И преди 9 септември, и след 9 септември, и по време на като демокрацията. Като каза моето семейство, една линия не я познавам. Много важна, може би, за теб, свързана с твоя баща. Да. Ти много тогава тежко изживя тази цялата история. Дори написа и книга. Истината за твоя баща. Да. Няколко книги съм писал. Няколко? Да. Какво имаше там? Кое най-много те уязви? Ами вися, той е много дълъг разказ, но с две думи само. Аз миналата година се навършиха 100 години от рождението на баща ми и направих един документален филм, където всичко това го разказах, но с две думи. Баща ми е осъден на смърт преди 9 септември, защото е бил командир на целия район Бургаски за антифашистската съпротива, не успява да изпълнят смъртната присъда, излиза от затвора и само две години след това фашистите не го убиват, го убиха комунистите. Защото той беше другомислещ човек. И му устроиха едно грандиозно погребение,
кръстиха улица на неговото име, кораб на неговото име. 2 години след това го обявиха за народен враг. Играете с историята за един живот. Да, да. С едно да. Семейство. Обявиха го за тази народен игра враг. Е грозна. Разбираш ли, майка ми трябваше да се откаже от него пред цялото, там пред целия град на едно общо градско събрание. Тя отказа, уволниха я, ни мизерствахме много време. Няколко години след това пак го реабилитираха. Значи кръстиха кораб и улица на неговото име, след това ги махнаха, след това пак ги кръстиха, след това демокрацията пак ги махнаха. Така, ясно че всичко е, защо съм... имаш недоверие към властта. Така това че всичко е съм преживял лично. Това ти личи, надявам. Тото, ако да си го преживял лично, ще излезеш по друг начин. Сега искам, уважаеми зрители, да пуснем един малък откъс от концерта на Недялко Йорданов, който той ни предостави. Това е предишния му концерт. Новия няма да... Той е тайна. Сега всички се стремат да намерят билети и да се окажат там в четвъртък. Нека видим един малък откъс от този концерт. За да не бъде така песимистично, не си отивай мой живот. Защо така си се разбързал? Пълтото взел си в ръка, обувките си ги завързал, облякал си костюм дори и ризата ти е изпрана. Почакай малко, мой живот, почакай, време не остана. Защо си толкова запахтян? Не бързай, искаш ли почивка? Пълзи по твоето лице сълзата на една усмивка. Пълзи усмихната сълза и в брадата ти заседна. Почакай малко, мой живот, къде в тази нощ последна? Не си отива и мой живот. Кажи хай го нататък. Хай Гашо Тагасян написа музика и за финал ще ви изпее тази песен. Не си отивай, мой живот. Защо така си се разбързал? Пълтото взел си в ръка, обувките си ги завързал. Облякал си костюм дори и ризата ти е изпрана. Къде отиваш, мой живот? Почакай, време не остана. Защо си толкова запахтян? Не бързай, искаш ли почивка? Пълзи по твоето лице сълзата на една усмивка. Пълзи усмихната сълза и в брадата ти заседна. Не тръгвай още, мой живот, къде... Да ви кажа, уважаеми зрители, че Недялко Йорданов е един човек. Не е толкова минорен. Колкото пъти ме срещне, ми разказва най-малко по 3 вица. Така ми повишава настроението. Толкова ли ще бъде минорен новият ти концерт? Не, в концерта ще има и много весели работи. Владо Пенев, твой любимец. О, мой любимец особено. Да, когато Пенев, говориш за лошия Велизар морал, Бинев, имам предвид него. Не, Велизар Бинев и Петрушинов ще пеят тримата глигани от Страшни смешки, смешни страшки. А, от твоята пиеса. Да, Мишо Билалов ще изпее... А те ще пеят песни от твои спектакли. Песни от мой спектакл. Мишо Билалов ще изпее Зайка Стоянчо, песничката за изкуството. Павел Попандов ще има откъси от Триндаф и Лакация. Триндаф и Лакация в този стихоплетец. Да, да, ще има филм, както ти казах, примера на една моя книга «Не остарявай любов». Ще пеят Богдана, Панайот, Мишо Белчев, Хранова, Стефка Берова, изобщо всички мои приятели. Но основното ще бъде моя си рецитал. Аз ще се направя там нови песни. Нови песни с Хайго. Няколко, да. Не за изпускане, уважаеми зрители. Четвъртък, 19 часа. 50 години театър. Жесток театър, но и театър, който е бил дом на душата на един голям български поет. Недялко Йорданов. Сега ще ви покажа една панорама и настроение от отминалия ден на театъра 27 март. Вижте тези лица и техните коментари. Може би ще откриете някой свой любимец или ще чуете мисъл, която ще ви раздвижи.
и ще разберете защо Деня на театър е свързан с Икар. Символът на човека, който искал да лети високо, както всеки, който иска да се занимава с изкуство. Дедал, баща на Икар, е един от най-големите художници, скулптори и строители в Атина. Бил прогонен, обвинен за смъртта на племеника си. За да спаси живота си, Дедал избягал на остров Крит. Дълги години прекарал художника в робство на безмилостния цар Минос. Един ден казал на сина си Икар: «Синко, сега ние ще полетим от Крит». Захванали се баща и син да изработят криле. И така започнал техният нечуван полет в небесата. Бързото летене забавлявало Икар. Все по-бързо размахва той криле. Издигнал се до самото слънце, въпреки категоричната забрана на баща си. Стопил се восъкът, който споявал крилете му. Паднал Икар в морето. Така останал в древногръцката митология като героят с необичайна смърт. Този полет към непознатото, към забраненото е смисъла на актьорската професия. Независимо от обстоятелствата и опасността да загубиш живота си, умението да поведеш публиката към слънцето е истински виш пилотаж. Вече 53 години театралите от цял свят отбелязват Международния ден на театъра. Най-вълнуващият момент всяка година е получаването на театралното писмо. Всяка година значима световна личност, свързана с театъра, отправя послание към почитателите и създателите на изкуството на Мелпомена. Единствено във Facebook страницата на предаването от другата страна е публикуван целият текст от тази годишното писмо, написано от Бред Бейли, режисьор от Южна Африка. Сега ще имате възможност и да го чуете, прочетено от две актриси, Жанет Керанова от театъра в Благоевград и Милена Кънева от Варна, записани единствено пред камерата на предаването ни от другата страна. Тази година театралното писмо е написано от Бред Бейли от Южна Африка. Той казва: там, където има човешко общество, там се проявява неукротимият дух на представлението. Под дърветата в малките селца и по високо оборудваните сцени на световните метрополиси, в училищните зали, на полето и в храмовете, в бедните квартали, по площадите, в социалните центрове и градските сутерени, хората се събираме, за да преживеем заедно ефемерните театрални светове, които създаваме, за да дадем израз на своята човешка сложност, своята ранимост и многообразие в живи плът, дух и глас. И ние, творците, които работим с този древен дух, се чувстваме завладяни да го пропуснем през сърцата, мислите и телата си и да изразим своите собствени реалности в цялата им обикновеност и бляскава мистерия. Всяка година това писмо е извиква обикновено съсловието едни сълзи. То е обикновено много трогателно. Дава някаква увереност, надежда за мисията и за смисъла на това да се занимаваш и да съществуваш в пространството театър. Дава ти някакви криле и те понася в някакъв полет. Поне така го възприемам аз. Предполагам, че всеки го усеща по своя си начин, но зарежда определено това писмо и по някакъв начин те кара да се чувстваш осмислен в работата, която правиш. Само след минути ще бъдем отново заедно, когато ще ви представя една истинска театрална прима, Меглена Караламбова, която идва от репетиция в театъра на армията. Тя ще ни разкаже за театралното си семейство, за цялата театрална епоха, която създадаха с режисьора Леон Даниел,
на българска сцена, както и за това, какво я накарало да започне тази нова работа на сцената. Освен това, ще видите един невероятен репортаж в една нова галерия, един стар дух, Николай Райнов. Запомнете това име. Само след малко, в от другата страна, с мен Мира Кортенска. Отново сте с от другата страна и мен Мира Кортенска. Днес, както ви обещах, отблизо ще ви представим Меглена Караламбова. Театрална прима от първа величина, която държи много ключове, важни за това изкуство. Ключове, наследени от театралното и семейство, от режисьора Леон Даниел, с когато създава цяла епоха в съвременния ни театър. За новите предизвикателства пред нестихващия талант на актрисата, която в момента работи върху нова своя роля, ще видите единствено в от другата страна. Но нека видим първо кратката видеовизитка на нашата гостенка, Меглена Караламбова. Меглена Караламбова е наследник на известна театрална фамилия. Самата тя, театрална и киноактриса, любимка на няколко поколения зрители. Завършва Витис класа на професор Сърчеджиев и Методи Андонов. Играе на сцената на Варненския театър, а досега водеща актриса в театър Българска армия. Свързана е с творческите търсения на големия български режисьор Леон Даниел. От приказки по Карал Чапек до последните му театрални спектакли. Играта, неуморната игра, професионализма и неизчерпаемата и упоритост да бъде актриса. Днес я превръщат в пример за младите в театъра. Представяме ви Меглена Караламбова отблизо с днешните й вълнения и нови роли. Ето е Меглена Караламбова. Здравей! Здрасти, Мира! Направо от репетиция в театъра на армията. Да. Ще разкажеш малко по-късно за тази твоя нова авантюра. Добре. Която предстои да отиде при зрителите. Надявам се. Искам да разкажеш малко за твоята театрална фамилия. За това как цели семейства в едно желание да се занимава с театър пътувах и цялата страна. Твоите родители са от това поколение, български актьори, които сложиха основата на българския театър всъщност. Да. Аз много пъти това съм го разказвала. Надявам се да не уморя зрителите вече с моите разкази за моето семейство, но наистина това е нещо много важно за мен. Така, моите родители бяха по природа актьори, по всъщност театъра беше техния живот. Той беше в тяхната кръв и те прекарваха целия си живот всъщност в театъра. Независимо дали имат или нямат в момента конкретна работа. Баща ми беше директор на Бургаския театър. Разбира се, той бил по-задължен да бъде там повече време. Но, примерно, майка ми, която много играеше, така имаше, разбира се, спектакли, в които не е играла. И отиваше в театъра, защото колегите й репетират и тя да види какво правят. И те се събираха след това и обсъждаха, и се критикуваха, техен и се хвалиха. Дом, втори дом, абсолютно може би и първи дом. Да, даже майче първи дом. Дом. Ти как се чувстваше като дете, като млад човек в тази среда? Ами много добре се чувствах, защото за едно дете мисля, че да отрасне в театъра, зад кулисите, около декорите, това е една страхотно интересна игра. Така, декорите ми се виждаха като играчки. Нали, тогава пък нямахме и по мое време играчки много-много. И все едно, че бях в някаква приказна така страна. Много ми беше интересно. И ние бяхме една така групичка театрални деца, които си израснахме в театъра, зад кулисите, в гримьорните, по складовете за декори. И... Какво смяташ, че се отличавате вие, тези деца, които израснахте в театъра? Които, както се казва, пъпа им е хвърлен на сцената. Ами точно пъпа им е хвърлен. Аз даже винаги съм казвала, че аз съм проходила на сцената преди да се родя, защото майка ми ме е носила в себе си до шестия месец от бременността си, играйки Жулиета в Пловдивския театър. Ти знаеш, тя била заедно с вашите хора. С моето семейство, Тойто семейство, да. Бяха много близки приятели. Да. Стефан Кортенски и Веса Кортенска. Да. Даже аз ги помня, независимо, че и те отдавна си отидоха. Така, тя е играла бременна с мен. Аз съм проходила на сцената преди да се родя.
Така че това... Това е още засмукано, засмукано в тебе. Засмукано, аз си мисля, че нямаше друга възможност. Така да е. Имаше възможности, но вътре в мен аз съм... И ти си завършил английска гимназия, ти си един изключително интелигентен човек, можеш да се занимаваш нещо друго. Да, аз кандидатствах даже английска филология за спокойствие на родителите си, защото баща ми особено не беше много радостен, че искам да отивам във ВИТИС. Не за друго. Той ми каза нещо, което беше абсолютно прав човек. Каза, ти си, не мога да ти се меся в избора, но ти си много крехка, много ранима, много чувствителна. Ще ти бъде тежко. Затам трябват лакти и зъби за тази работа. За тази професия. Да, за тази професия. И не го послушах човека. Та, понеже изпита за ВИТИС беше след, нали, на есен са те, пък изпитите в университета са по-преди. Аз и кандидатствах английска филология, бях приета и си пазя даже и книжката, с която съм записана. Но като ме приеха после във ВИТИС, останах, имах страхотния късмет да попадна в класа на професор Сърча Джиев и Методи Андонов. За съжаление Сърчо, както му казваха всички, почина в началото на втори курс, когато бяхме, така че ние останахме само с Методи Андонов. Той беше нашия учител. Но това е голям късмет. Ма, това е страхотен късмет. Аз винаги казвам, че в работата си имам, значи едното е Методи Андонов, другото е Леон Даниел. Просто тези големи две личности, с които съм се... И разбира се, първоначално Методи ни захрани. Ние бяхме един страхотен клас, много силен, много добри актьори. И между прочим, между тях са Стефан Мавродиев, Стефан Данелов, Илия Добрев, Кирил Кавадарков, Добри Манев, Продан Нончев, който вече си отиде, Милен Пенев, който си отиде, да не забравя, Христо Домощиев. Да, но в такъв силен клас много трудно се става звезда. А ти веднага с първата роля във Варна си Офелия. Знаеш, този термин звезда някак си, може би и Методи не го обичаше като чили, а пък Леон съвсем. И някак си аз се отнасям така малко от разстояние, от дистанция към това нещо. Да, започнах да играя много, имах много роли, хубави роли, действително. Но какво значи? Напротив, много е хубаво, че имахме такъв силен клас. Ние страшно много се разбирахме, вероятно благодарение на личността на Методи, която ни обединяваше и която ни държеше. И, той ни отвори света, той ни отвори очите не само за изкуството, за театъра, той... За всичко ни говореше този човек. И наистина ние бяхме така едно цяло. И страшно се обичахме, много се разбирахме и продължаваме и до сега. Тук започват едни други исторически кадри. Карел Чапек. Приказки за Карел Чапек. Това е на празните усилия на любовта. Това е на празните вече. Но Карел Чапек също е една много, поред мен, важна роля и участие. Той трудно може да се каже роля. Тъй като цялото беше импровизация и игра. Да, то там ние играехме всички роли фактически. Да, това беше едно представление, което не беше предвидено даже за представление. То беше предвидено директора на Чешкия културен център тогава, Милош Войта, един много симпатичен човек. Беше помолил Леон да направи нещо като рециталче, за да представи новия превод на български на приказките на Чапек. И всъщност то трябваше едва ли не еднократно или най-много два пъти в магазина на Чешкия център на Раковска. Да, импровизирано. Да, си играе. Да, обаче... Ние репетирахме като за световно 3 месеца, че даже Леон, понеже не признаваше празници, на 31 декември, на 1 януари, репетирахме страхотно, излязохме някъде края на януари, 71 година, и като така да той самия казва, ето аз тук си нося неговата книга, която цялата съм е разчертала и почти я знам наизуст, но пак има неща, които вчера прегледах и като че ли наново и си казвам, Боже, това е Библия за артистите, това трябва да се чете непрекъснато, толкова хубави, интересни. Нямаш ли усещането, че тази Библия или духа на тази Библия е в теб самата? Защото ти беше най-близо до Леон Даниел в много значителните му постановки. Ти познаваш начина му на работа, който да, е голям професионализъм. Макар че, разбира се, много други актьори бяха близо до него, но действително, особено така в последните години, много работих с него за голям мой късмет. Но само ето това също говори за Леон, що за личност беше той, що за творец беше. Значи той не можеше да хване нещо ей така, нали, на конвер, да го изкара, айде там да излезе. Той го фаща сериозно. Някаква човек, халтура, лека. Не може такова нещо. И толкова сериозно го работихме, и толкова... И той самия каза, че
това за него, това, което се е получило, е било изненада. Казва, чудеса много рядко се случват в живота, но това беше едно от чудесата в живота. Едно чудо, което се игра в малкото салонче на Софийския университет, което преобърна представите на моето поколение за театъра. Той беше само игра, импровизации, четирма великолепни актьори, един от които музикант. Нещо изпълнено с музика, приказки, закачки и с много подтекст, много друг смисъл, който ние търсихме тогава. Това щупи този, как да кажа, класически вид театър и се разбра, че започва нова епоха. От тази епоха, която разви таланта и професионализма на Льон Даниел, е част твоето, как да кажа, твоя принос в театъра. Разкажи, какви са твоите поуки от този период? Виждаш ли някакво продължение на този период? Дори в самия театър, в който вие работихте? Военния театър. Продължение, то е много трудно. Аз винаги много съм съжалявала, че Льон не можа да отгледа свои ученици, което беше негова мечта, между впрочем, но така се случи, че на късни години му предложиха нещо в ВИТИС тогава, надфис, нали, да вземе евентуално клас, но нещо не се получи. И фактически така, който е идвал по репетициите му, нали, от по-младите режисьори, много хора казват, да. Той беше нашия учител. Мисля, че много малко хванаха от него и разбраха за какво става дума. Даже и факта, че след приказките на Карел Чапек, който беше наистина едно голямо събитие и изненада, излезе една мода да се правят подобни спектакли. Да, импровизационно. Да, ама не беше това. Това беше много интересно и много ефектно, само че не това беше смисъла на представлението. Нали? Точно което ти казваш, че някакви такива завуалирани неща, които... Всъщност, Льон Даниел измисли езоповия език. Точно, езоповия език. И имаше страхотни дълбочини в тези забави и тези смешки и после... Песнички. Песните, които овцата, на Кирил Дончев музиката беше чудесна. Той и участваше в спектакъл. Той сам пожела не само да напише музиката, но и да участва, което беше прекрасно. Иван Теофилов написа текстовете на песните, които бяха прекрасни. Друго чудо, участва ли си някакво, което имате общо усещане за чудо? Освен спектакъла «Чудо» на Иван Радоев. Ами спектакъла «Чудо» на Иван Радоев си беше чудо. Да. И той? Да, да. Абсолютно чудо беше. Поне за нас. Но мисля, че и Льон много си го харесваше, защото той човек имаше страхотната дарба. Освен таланта си на режисьор, той беше страхотна ерудиция имаше. Но той имаше дарбата да работи с актьорите по невероятен начин. Той първо правеше такъв анализ на пиесата, че да ти падне шапката, неща неподозирани, като четеш текста, изваждаше отвътре. И на всеки актьор даваше такива задачи, че станахме 5 души, едни чешити, всичките свързани помежду си. Между прочим, той, така, един от неговите принципи, който аз страшно много харесвам и който доста рядко се използва в театъра, за съжаление, е това, че той казва, всеки актьор играе всеки друг. Всеки играе цялата пиеса. Няма един я говори, пък другия или седи така и го слуша, или нещо си блее на някъде, нали? Така че това беше чудото, че 5 души бяха непрекъснато... Кажи с едно изречение, защото пак нямаме време. Каква премиера работиш? Коя е новата ти роля? Новата ми роля е в пиесата на американски автор. По името ще се разбере, че е някакъв така далечен преселник. В Америка, Доналд Маргулис се казва. Пиесата е писана доста отдавна, 1996 година. И първо е играна в Америка и след това из целия свят. В Лондон, но всякъде, с Европа и с Америка, на много Какво места. Какво играеш? Това е пиеса с две жени. Камерна пиеса. Камерна пиеса. Значи очаквайте в края на април, вероятно, новата роля на голямата прима Меглена Караламбова. Ще усетите духа на истинския театър. Благодаря ти, Меги. Времето ни преследва, тъй като сега следва наистина нещо важно. Mm-hmm. Сега ще се обърнем към една колекция до сега непоказвани картини на големия майстор Николай Райнов. Това е събитие за културна София и то в частна галерия. Вижте този репортаж. У
Учих философия, а завърших декоративно и графично изкуство. Решил бях да стана монах, а се ожених. Обичах хората, а те ме намразиха. Мои врагове са уния, на които съм правил само добро. 30 годишен съм, а изглеждам старец. Смятах, че мое призвание е четенето, а се принудих да пиша. Най-голяма благодарност дължа на семинарията, дето ме научиха да мисля, да мълча, да почитам, да съзерцавам и да търся нещо по-горно от човека. Тази седмица ще ви преведа отново от другата страна на събитията. Моят фокус е изобразителното изкуство и не какво да е, а Николай Рейнов, 125 години от рождението му и не къде, а в новата галерия Нюанс. Сега ще поставя една нелека задача на изкуствоведа Теодора Петева, а именно много накратко и с няколко думи да ми разкаже за живота и творчеството на Николай Рейнов. Знам, че е много сложно, но моля те да го направиш за нашето предаване. Ще се опитам така да обхвана всичко, което е в личността Николай Рейнов. Значи той е изкуствовед, философ, писател. И не на последно място художник-декоратор. Завършил е духовната семинария, по-късно завършил философия в Софийския университет. По-късно през годините си завършва и Държавното художествено индустриално училище, където дълги години след това преподава историята и теория на пластичните изкуства. Автор е на много книги, като дебюта му тръгва с книгата «Богомилски легенди» и с страшно други много, като книги като «Очите на Арабия», «Светите братия», «Книга на царете», издава 30 томника с приказки от цял свят. Също така издава 9 тома вечното в литературата. Има 12 тома върху история на пластичните изкуства. Редактор е на Орфей, на Зеница, главен редактор. Сътрудничи на други издания, като изданието на Гео Милев Визни с статии и студии. Отделно има студии върху изобразителното изкуство на големи личности, така световни, като Микеланджело. Има много разработки върху Рембрандт, върху Рафаело. Господин Чушев, кои са според вас акцентите в изложбата? Аз бих казал, че и тази изложба е един голям акцент в арт-пространството в момента в София, в страната. Но мисля, че може да посочим няколко картини от тази експозиция, които са уникални. Уникални от гледна точка на ценителите, уникални от гледна точка на самата фигура на Николай Рейнов. Ето този етюд на евангелист Марко, който е изобразен на самия евангелист гол, с свитъка в ръката. Това е нещо, което е изключително еретично, но пък за времето си е било нещо невероятно. По същия начин го възприемаме и сега. По-нататък, ако се поразходим, може да видим един проект, който той е направил за Параклис. Тук също може да видим стенописи, които по всяка вероятност не са изпълнени. Това не мога със сигурност да го кажа, защото и в тях има някои символи, които не са до там възприети от православната църква. По-нататък, ако продължим, ще видим един натюрморт с Чирос чушка. По-нататък, ако отидем, има един натюрморт с един метален съд, който просто е класика в жанра на сецесиона, изключително пипната работа.
И събирането на 30 работи на куп за тази изложба е наистина така уникално събитие. Колко време ви отне да ги съберете? Ами самото събиране не беше много дълго, защото те повечето бяха на едно място, откъдето успях да ги взема. Но самото оформление в последствие, правенето на рамките и правенето на тази експозиция отнеха повече време. Изложбата в галерия Нюанс ще продължи до 13 април. Не е за изпускане. Това беше от другата страна. Опитах си да ви покажа дълбочината и сложността, седящи зад това, което виждате като изкуство, театър, картина, актьор. До следващия път!